Топ 3 храни, които причиняват косопат. Кой не иска да се радва на гъста и красива коса? За съжаление, при някой косопадът се случва рано заради гени, стрес или нездравословен начин на живот. Човек е това, което яде. Ето защо е много важно да сме отговорни към менюто си, за да бъдем здрави и красиви и в конкретния случай с красива и гъста коса. Днес създадохме кратък списък на храните, които е добре да избягвате, ако искате да стимулирате растежа на косата. Преработени храни. Или иначе казано храни, съдържащи трансмазнини. Те съдържат растителни масла, за да бъдат годни за употреба в много дълъг срок. Това от своя страна може да предизвика редица вреди за организма, включително и за косата ви. Захар. Захарта е враг номер 1 на цялостното ни здраве, но истината е, че пречи и на косата ни. Тя възпалява тъканите и твърде честата й консумация в големи количества може да причини инсулинова резистентност. Тя от своя страна може да предизвика интензивен косопат. Глутен. На пазара са все по-актуални храните, които не съдържат глутен. На много опаковки можете да прочетете предупреждение, че продукт съдържа или не съдържа глутен. Добре е да се поинтересувате от това, ако искате да имате здрава и хубава коса, защото глутенът се свързва с заболявания, които са придружени от косопат.